Здравейте, приятели, как е настроението? Аз съм добре и си личи по изражението, защото съм в Плесио. Всичко е умерено, цените тук са окей, дори като влезе еврото. Скъпа, кое ти е любимото число? 6-7? Мама е 6-9, така като те гледам. Коледа е светъл празник и всичко е чудесно. Сърдит съм на всеки, който не дойде в Плесио. Ако тая година ти е била тежка и си изтощен, заповядай от мен този Powerbank. 70 лева, какво са днешно време? Това ти е подарък от Плесио и от мене. Скъпа, каня те на среща в Плесио и намираш надежда в Плесио. А къде е човека? В Плесио, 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 Плесио. Всички! Скъпа, каня те на среща в Плесио и намираш надежда в Плесио. А къде е човека? В Плесио, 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 Плесио. Между другото, този Powerbank можеш да го ползваш и за телефона си. Да уточня.